И здравейте хора, аз съм Gameplay TV, както знаете, или ако сте ме следили канала, съм сменил името. Смене кучето. Да, Котрето ВГ. И днес правим първи епизод на Minecraft оцеляване. Сървъра се казва Bulgarian-Craft. И се извинявам хора за това, което виждате, че ми е направена къщата, всичко това, не сте видели оцеляването, защото Bandicam не ми се чуваше гласа и трябваше изтрия клиповете. И сега това се едно е първо оцеляване. И хора, знаете, на 28 септември ми е рожден ден и си купувам нов компютър, с който ще мога да снимам на различни игри. И ако може долу в описанието, в коментарите да напишете някакви игри, които да играя на новия компютър. Но Minecraft, че е първата игра и повечето клипове ще са с Котрето BG. И това е първият епизод на Minecraft оцеляване. Да, и аз не знам какво говоря, защото в момента е 11:30 вечерта и всички спят и говоря като тихо. Аз опитах да направя рейс на къща, но нещо явно е бъгнато и не става. Да, и ти целиш къща, нали? Идва един паякам, който не те види. Къде? Ето малко чакай да взема. Хора, извинете, че взем кит, ама бронята ми е на червено. Така е идеално. И си се махнах айтемите. Да, и в описанието ще са нашите скайпове, ако искате да играете с нас в различни сървъри и игри. И в описанието още нещо ще има характеристиката на моят компютър, колко е силна, колко ми е силен компютъра. И новия му компютър. Да. На новия му компютър ще снимаме игри като Интернет. Да. Да, забравя, че Trolf е новата игра в Steam, която изобщо не е голяма. На този компютър, който е в момента, щом тя ми се тегли за по-малко от минута, но ще направя клип как да я изтеглите, защото там малко изтеглянето е малко сложно, ако не знаете английски. Не че аз знам, просто аз не знам английски, нищо, че съм 5 клас. Не знам английски, просто некак си разбрах как да ви тръгне играта. Ще направя клип на компютър как да я... знаем от 6 годишни как се стандират игри. Не, сега. Арсен сложна е живота на хората. Добре хора, човека защо в момента ми е почти 4 минути и клипа ми е 430 мегабайта с Bandicam. Да, извинете, че го виждате. На това. Миналия път, когато снимах, аз при половин час, когато снимах и се бъгна Bandicam, 8 минути бяха толкова мегабайта. Но нищо, на новия компютър. Покажи там, къде съм си скачвал да грифвам къщата. Да, ние да си изкачвахам по една къща да грифвам и аз 3 пъти с лъка, където там го изхвърлих и умря, така да кажа. Покажи къде е кулата. Да, е там некъде, ама... Извинете хора, но аз съм на дистанцията ми е 2, защото вижте с колко фапса ми върви. Иначе като спра снимам или дам на пауза клипа и върви с 40-50 FPS. Новия с... Аз преди малко правих рекорд с 362. Аз рекорд в небето, в небето ми върви, вижте с колко FPS. Като гледам, това май на всеки. Новия компютър ще ми върви, така да гледам в земята, като най-много лаги на мен. Ще ми върви с някъде 400 FPS. Аз като съм в небето ще ми върви това. Лаптопа ми
хора... Да, хора, това Bandicam снима по 10 минути, забравих да го кажа, вие 100% го знаете. И всеки ден ще мога да правя по повече клипа, например по 3 клипа на ден. Ще правя, защото тя снима по 10 минути и тия 3 клипа ще продължение. И ще става около половин час, всеки ден по половин час клипове. Може да снимаме на League of Legends. Да. И като, например, това по-натам. Да, и хора, като направя 100 абоната, ще измисля някакъв giveaway, който да дам игри или не знам аз. По-скоро игри не мога да дам, защото не съм събрал още пари за игри. Да дам giveaway. Ще измисля. Да, сетих се. Но до тогава има още доста време. И ние тук половината клип мина, даже повече от половината, и се въртим на една планина. Нека ви покажем къща. Нищо особено не е, просто една обикновена къща, защото аз не обичам да е голяма. Ето. Сървъра се казва Bulgarian. Да, и IP-то на сървъра ще има долу в описанието. Мисля, че го казах. Да, и аз. Нали сме ходили тук в тази мина? Не остави. Във втория епизод, или третия, ще ходим долу в мината. Но знаете, хора, утре до май до 8 или 7 няма качван клип, ще ходя в баба. Да си играеш с мен. Протокола съм против. Да. И това зомби са... Май... Добре, това зомби как умира за млада. Ти имаш да имат неща. Аз ги взимах отгоре. Искаш да си ги дам продълянки. Къде? Че това зомби ще вземе. Той е с енчанти кух. Дай, къде си? Къде? Сега ще дам. Да е дайманта. Хора, да се чувам добре, защото съм си гледал миналите клипове на CS6 и се чувам като 5 годишно дете. Не, че сам съм дете, ама 5 годишно дете с 11 годишно дете се сравнява. Това е малко лудничево. Това... Добре, вече минава 11:30 и не знам какво говоря, защото днеска бех навън и ми се спи и не съм вечерал направо. Тук ще дигам бунт. Да, хора, остават ни още 2 минути. Но да знаете, този клип го снимам на 13.8. Казали колко часа? Да, този клип го снимам на 13.8, но той ще бъде качен на 14.8. Защото в момента идея си, направо ще му свърши клипа, си лягам и утре ще го обработвам, неща глупости. Други ден ще пъща си игра. Да бе, май, не знам. Ще видя, защото на 15 събота ще идват гости в нас. И да, хора, на 15 ще е нашия събор на нашия град и тогава няма ще видя дали ще имам време да качвам изобщо клип. Ще кажеш ли пълния града или стига толкова подробности? Стига толкова подробности. И хора, вече 9 минута и 30. Мисля да приключвам с клипа, но нека го направим на 9:50 и ще приключвам с клипа. Това беше само началото. Да. Да, хора, това съм аз, геймплей 008, с мен Котрето БГ и това беше първият епизод на Minecraft оцеляване и до нови срещи.